чекна малко, брат. Кажи, братле. Ало. Да, бе. Чуваме те, лут. Кажи. Нека скочим. И тук пък какво стане? Добре. Качете като душе тук, да стигнете до тук. Обяснявам за Любо, брат. Уеса. Коля? Линко, знаеш какво означава лъвсайт лут? Не. Какво е лъвсайт? Лъвсайт. Не знам, ти кажи, брат. Не, бе, ти кажи. Аз не знам, те ви питам. Добре. Абе, ти бланката и страната на Биги или на Тупак беше, бе? Уестсайд е на Тупак от... Да, от. И тук колко хора има... То пак да първо уравнение не ми дадете ви. Май това аз нищо нямам. И... Ба, 10 SM да ми даде, брат. Умрях. Майка и да иба. Брат, не знам какво ми кажеш, пак няколко, брат, не знам как. Фредерик, много се зареди, бе. Нали? Аре, сега ма дигни. Сяло. Ко става? Това е добре. Къде са? Опа. Така са много никичи. Скачат ми. Ето се ползват на билото. Ама съм много. То споко така и го избарал ти. Кога сте? Да. Не знам. Падна ми се от Браво, вие сипахме ги всички си. Картата. Има още един. Двама даже. Ти след се мъча да ги сипа първо. Ама първо, те, браво, че ми взе картата му. Адмирации. Брат, ако се ебаваш, мога да ти хвърля картата, брат. Добре, от. Це е невъзможно, между другото. И аз се прови. Тото е само за троляне като цяло. Кое е лут? Абе, брат, аре дига има, бе. Къде отиваш? Не се помире, бе, брат. Докато че не ги е избил, мога да дигна тук и виж, тук има стъпки. Тук има някой сега за тебе, лут. Его, тук има някой. Абе, няма никой, бе, ай върви да ме дигаш. Его е тук. Никич, бързо, лут. Крах е на малко. Какво е? Били го? Брат, заеби го този, може да ме дигаш, бе. Убий го, брат, стига ми тос. Стипендрата. Дай, ще ти дам едно оръжие, лут. Еми ще ми дадеш, ще остане да ми даде. Да се насъл. Оп, хора идват, хора идват. Не да бе. Браво. Трябва ли помощ? Къде има лут, бе, брат? Тръпна ти на оръжие, лут. Не, там. Там колкото има.
А не, то спеш ми едно, брат. Там мое, Любо. Отивам. Брат, Любо, идвай, като гледам хора да им вземат лута лут. Трябва ли ти помощ? Не, Браво. благодаря за предложението, малко братница. Любко, къде са, бе? Къде е лута? Там сграда страда. Там бих двама. И он дете тебе уби. Да, брат, ти ми покая лута на някой, да ти е убил със едно оръжие. Тук има снайпер. Я чакам дай, малко, брат. бе. Не, на мене ми го дай. Много цъкам със снайпер, брат. Моля та. Запази ми го, Линков. Къде са лутовите на оня шматка? Брат, аз като така ма да ги вземеш и ти не идваш. И зато аз реших да си ги взема лут. Горе там. Снайпера лут. Никой не дай снайпер на Любо, брат. Що е? Много е слаб със снайпер, брат. Да, бе, брат, аз преди се човека нокнах миналия път. Абе, да, бе, брат, честна скалска. Тук сме ли си рекорд, бе? Да, бе. Да, бе, ни казвай. Брат. Ако бях казал нещо за някой хора от свеща, щяха да ме търсят по тония зенката и да емигрирам в някоя друга държава. Добре, лут. Без зимка може да им дадеш материал, лут. Да, бе. Ама стабилно, че съм на 0, буквално. Не сте те убих двама. Добре, лут. Неделя отивам към трупа им лут. Не, бе, той брат ми вземи от тях материала. Да. И той сега Любо ще го вземе, брат. С прънджата. На Любо цънката. Гледай, той има и такова, брат. Тут тъпо. Любо. Така ще го взема първи. Ще имам малко материал, Абе, бе. няма да си взема материал, бе. Ето обаче ще го взема. Ще да мога ще стави пумпата. О, тук има бик лут. Не и за Любо. Не, бе. Искаш и ти лут. Това се. Има такова. Който иска. Кажете се, бе. Сега ще. Брат, аз нямам помпа. Чакай малко, казах. Брат, какво да взема? Брат, ари по-бързо. Добре, лут. Бато се едно толкова много исках, брат. Искаш ли? Да, моля ми го гифташ. Хелт. Какой ти, бе? Брат, ако само няма го взема. Любо колко е бавен, не може да осъзнае, че не може да влезе. Абе, не, бе. Отсиля се. Аз кажи ми тъскова. Тя е малко потонало. Аз се качам по доланката. Да се кара първа серията. Дърпам толкова. Опа! Вече какво е? Точно направих 5 маневра лут. Абе, айде да вървим към оня. Той има, брат. Няма да оставим никача само. Отгоре, за тебе, Любо. Гиня на много малко ми друго. Предлагам да тамакам. Бе, голяма идея, ако ме вдигнете. Склата лут. Ти го предлагам. Брат, точно излезе из невиделица, от даже беше пекна според мен. Абе, брат, за какво не ми видно, бе? Абе, как? Абе, ти тъпи си, бе, брат. Аз не ще си да ставим, брат, някой да не уби и си да седиш отстрани. Аз ще стоя като 30 човека, брат. Брат, всички да е един, брат, не е честно ти, според мен, не сме. Да спреш Не да си играеш. реал, брат.
бе, брат. Сирил. Мъцкан се. Не, брат, аз го бегна сериозно, не знам. Добре. Изнял. Ги. Брат, тук имаш SMG, брат. С кола от зоната пада демче лук. Не пада. Да го панаха проценти, колко се бил лук. Какво? Вече с 4% по-малко бил. Добре. Вече не би трябвало да има никой тук. Виж колко съм преди да бъл. Не си отклони с цялото мнение така. Знам, брат, защото ти си позвач. Докато случай. Дай сега ще си поправя курчката. Дай ще не ребутиш. Ей, я не ребутни тук, си взема лута, бе. То хубаво, ама вие ще умрете. Няма да умрем. Къде пърно, аре давай, Като бе. сме тука, знаеш, че ако сме в колата и тъй и ни падаме с демидж май. Няма как. Аре, бе, брат, айде дигни, бе. Ама ще умрете, бе. Ако слушаш телефона от той, бе. Аз си казвам, че умрете, ако ви ребутна тука. Няма да умрем, брат. Ако умрем, любой е виновен. Опа, айде ми е първи. Хил! Дайте към колата. Аре, качвайте се бързо. А, Елинков педал такъв, нищо не ми остави. Брат, просто ще там, бе. А как ще... Охо, искаш Любо да отидем към уни да вземеш бахул. Да. Но то може да го вземем някой друг. Опрете си оръжията, брат. Там ако има хора, 100% ще има. Аз. Аз съм сдъни къде. Абе, брат. Кой ли ти, бе? Ей, еш тук има улици, еш чакай. А, не, няма. То май баш няма да има никой тук, брат. Не, да, така. на помпа. Не улици. Не да си го даш, ама. Не, бе. Реалистични. Не бе, любовната и тоя е. Мерси. Снайпер. Не ми взема иска били фул. Ай, някой да го вземе той иде. Добре, ай, аз го вземам. Денков, я ми дай малко, бе, ти какво се хлуваш такъв? Абе, аре, бе, путко, дай ми го. Къде ми е колата, бе, брат? Тръгна се. Бланка, моля малко материал и амуниции от. От такова няма много от питейникче. Аз искам Нямам нищо, брат. за асалт райфъл имаш ли? Не имам само малко от. Не си от. 50 от. А материал имаш ли? Ба, много карам, брат. Мерси от. Мерси от. Мерси от. Мерси от. Мерси от. Готови сме за битва. Абе, брат, ай си направим скайбаза, бе. Трябва да имам много Ай, материал. играем Майнкрафт. Между другото, ако се направим скайбаза, трябва да имам и опа. И с какво да такова. С какво да Да, между другото. сплитнат.
Ама ние нямаме. Трябва да намерим едно... Тук бе. Трябва да намерим онуи за шилда, дето ти дава да скачаш. Сети ли са? Бутилката. Да. Може да я намерим, брат. Много карам. Брат. Добре, Ники, че се оправя само те се росам. Ние не се дъсах, брат. Просто направим победа. Всяко ни Айде, се това това да се дестрава. Ако направим победа, Ники, че може да лъжам. Може една баба. Баха, Прежо, къде бе? Там от. Само аз не виждам. Може да снайпера, сега го дропвам. Него е там. Той и аз не ги виждам. Не виждам. Не ги виждам много. Оп. Разгромих му базата. Дай вземем хайграунд, те стрелят ма. Блане, скачай. Аре ги взе, бе! Аре бе, брат! Аре тук тръгнеш! Къде да отиди, бе? Абе, аз съм в колата. Добре, чай, къде да отидем? Дай, че почнем ти. Ама Линкче не го остави, брат. Линкче, ако ме има... Абе, давай, аз се качам пред него, бе. Леки ръшкаш го. Едно в три, брат. Дай да карам аз. Много по-бързо ще стане. Добре, брат, че ме удра през стената. Абе, брат, аз мисля, че аз карам не. И аз мисля, че ти караш, бе. Има и отдясно. Брат, те отсякъде да стрелят. Аз мисля, че мелето, дай да изчезваме. Дай, зоната идва. И ние нямаме кола. Има лаунчпад, влезвам го, изкачам. Давай. Той има малко. Съм на малко. Много съм на малко, умирам. Добре, скачай. Той е пуснат. Къде е? Ето го. Видя ли го? Да. На 15 кръста. Баско, чете е тука. Big High Ground, брат. Аз ще ти дам такова, аз имам за много кръв. Не, паднах! Брат, тук има хора. Майко, брат. Направо съм като инвалид в тая кръв. Брат. Маля, много съм тъп. Линков, ти си луд. Много съм го пък направо, че е където си забрал. Линков, тук има един луд. На мене. Даже аз се крия от него, мога да ме дигнеш, ако искаш. Той ще слезе друго. Той скача, той сам. Линков, ела да бомбата, бързо, ела. Ако вземеш тая бомба, може да ги елиминираш. Ма трябва да му я дропнеш. Да, бързо. Той мога да ме дигне, той няма и се махна. Не, тук е. Браво, бе! Дай се дропна бомбата, аре идва и по-бързо.